Здравейте, приятели! Искам да ви представя няколко идеи за домашен фитнес. Това, което виждате в момента, е моята зала, която като почна пандемията, постепенно почна да си набавям уредите. Някои неща съм ги правил сам, други съм си ги купил. И така, полека, мисля, че се получи един чудесен фитнес, където можеш да тренираш абсолютно всичко. Разполагат с TRX, два лоста, прав, крив, доста дискове, два чифта дъмбели, лежанка с променящ се наклон, направих стойка за клекове, скрипец, има място за набиране, за кофички. Мисля, че това е напълно достатъчно, ако човек реши да се тренира вкъщи. Тук на снимките ще видите варианти, които са както идея, евентуално, за домашен фитнес. Може да видите, ако имате възможности, може да си купите уредите, ако не, някой сами да си ги направите. Втора употреба си вземете нещо, пак е вариант. При фитнеса не е толкова фатално. Една нова боя си става като нов полета. В общи линии. Другото, което е хубавото на това е, че не сте зависими вече от фитнесите, може да тренирате по всяко време, нямате и загуба на транспортно време, което е много важно. Нека не забравяме, че преди всичко е желанието, дори и без уреди, със собствено тегло пак може да се тренираме. Вече е въпрос на мотивация, кой колко силно го желае. Има достатъчно упражнение и с къщи, които си правите. Все пак самата екипировка и самите фитнес уреди ще ви дадат допълнителна мотивация да си тренирате. И това е хубаво, че си поддържате тялото в добро здравословно състояние. Гледам, че тенденцията в световен мащаб е доста вече се прехвърлят в home gym и така наречените домашни фитнеси или гаражни фитнеси. Така че не е лошо, ако имате намерение за бъдеще да се тренирате, се обзаведете, си вземете някой друг уред. Или пък ако сте по-сръчни в ръцете, може сами да си ги измайсторите, не е толкова трудно. Има чертежи доста в нета, прямо на лежанки, на скрипци, на различни машини. Сега тежести може да си направите също от бетон. Гледам доста хора така процедират, от бетон си ги правят, отливат го бетона в разни форми, под формата на дискове, може и дъмбели, и пудовки, и гири да се правят от бетона. Но пък ако имате възможност, директно може да си купите и дискове. Друг вариант, който ми направи впечатление, в един сервиз като минах, човекът там си беше направил штанга от маховици на автомобил, където те са доста тежки, така и се получава добро натоварване. А на друго място пък видях, че штангата беше направена от спирачни дискове. Това ми го давам така като идея. Ако се сменят дисковете на колата и може да си ги използвате за штанга да си направите. Самият аз скрипеца примерно си го направих от няколко железа, които си купих от Ташев Галвинг и си взех едни макари и с няколко заварки, само шлайфа и мисля, че добре се получи. Купих единствено въжето, където да го вържа и общо това е. Стана един доста функционален уред. И така, разгледайте снимките и дерзайте. Успех от мен. И не пропускайте да сложите един палец на видеото. Благодаря ви!